Помнете предишните неща от древността, не ги забравяй. Учи историята. Защото аз съм Бог и няма друг. Аз съм Бог и няма подобен на мене. От началото аз изявявам края и от древни времена не станалите още неща. Ви ги съобщавам. Аз казвам, намерението ми ще устои и ще извърша всичко, което ми е угодно. Момчета, това, което аз съм решил, съжалявам, може да ви харесва или да не ви харесва, но аз ще го направя. Така говори Бог.